Добър вечер на всички драги зрители на YouTube и въобще на всякакви популярни емисии в България и защо не и в чужбина. Искам да се обърна към всички власти, българи, цигани, турци, каквито и там други етноси съществуват в България, с една малка импровизация, едно парче, да го наречем така, една китка, едно букетче, с леки влашки мотивчета. И така, ми е приятно слушане и ще посвилиме нещо сега. Тук да пусна само.